Здравейте! Здрасти, Ани! Здравейте! Много интересна тема. Коя? Кой беше там за... Ами ние минахме през няколко теми, ама започнахме със самоубийството с една жена, която сутринта ти е писала на лично съобщение, да. И оттам ни тръгнаха темите. Ще разкажем за това нещо, обаче ти се включиш много интересни размисли по това нещо от женска гледна точка. Нека да видим как, преди да стигнем до нежеланието да съществуваме на този живот, в този живот, преди да се случи това нещо да искаме да вече да не живееме, какво е мисленето на човек? Ти каза много хубави думи. Ами аз ти споделих в моите тинейджерски години през какви неща съм преминала и общо заето нищо не харесвах. Не харесвах живота си, не харесвах семейството си, майка си не харесвах, себе си не харесвах и другите не ме харесвах. И аз не виждах смисъл в нищо. Общо заето това ми е една от повратните точки, които вече са тотално минали, не само това, аз по някакъв начин от сегашната ми позиция и с много работа, разбира се, съм променила и миналото си, моето отношение към миналото си също. Но това е път много дълъг. Преди да отидем до повратната точка, разочарованието, което приемаме от останалите хора от живота си, аз винаги го казвам, това, че не е необходимо да търсим оценка от другите хора, защото единствената оценка, която може някой по някакъв начин да ни даде, това е от някой, който ни е направил, да кажем, който знае повече за нас, защото ние хората сами не знаеме за нас. Науката естествено се стреми към това нещо, да разбере повече как работи тялото, но би могло да ни помогне, за да не стигнем до отчаянието, до крайната точка, в която да напуснем живота си по някакъв начин, ние да го решиме това, защото то е благословие това да дойдем на планетата Земя, да живееме в този живот, защото ние така натрупваме опитности. И точно за това не е редно да го напускаме по наша воля, а е редно да изпълним всички точки, през които преминаваме. Да изпълним мисията си в живота. Ти каза нещо много интересно. По наша воля. Аз от тази ми позиция знам, че това не са били моите истински мисли. Това е била някаква илюзия, някаква заблуда, някаква мъгла, в която болка и травми, в които съм била. Това не е било истинската ми воля. Истинската ми воля е тази на осъзнатото ми, а не в момента. Защото аз съм се приближила до по някакъв начин и до Твореца, и до някакво различно, по-всеобхватно разбиране. Тогава съм била в само една частичка на съществуването и дори не съм била истинското ми аз тогава. Точно така, и затова не е необходимо да очакваме някой друг да ни даде оценка, включително ние самите не можем да дадем оценка на нас си. Защото нямаме свободна воля. Ние имаме право да реагираме в тези участъци, точки, в които преминаваме, но нямаме свободната воля да променим тези точки и участъци. Примерно да се върнем на обрат, да си вземем изпита, който е вече преминал. И точно затова сме затворени в едно линейно време, в което нещата се случват в посока. Затова, този, който може, системата, която може да ни даде оценка, е тази, която ни управлява. Т.е. тази, аз я наричам Твореца, Създателя, звездния компютър. Това е система, която знае повече за нас, контролира ни по някакъв начин в ние с съгласяването си, с подписването на договорите, които сме направили, когато слизаме като душа в тези тела. Ние знаем през какво ще минем. И това е записано в библиотеката на съдбата. Има 5 такива библиотеки, аз съм казал, в Индия. Нарича се... Да, библиотеката на съдбата, ришите на времето са ни дали. Историята на човечеството записана на хартия, нали, през какво ще премине. Затова единствената оценка, която може някой да ни даде, това е само този, който ни е направил. Този, който знае повече за нас. Точно тук, знаеки това нещо,
че ние всъщност играеме играта, която ние сами предварително сме подписали договор да я изиграеме, да минем през всички точки, даже и те да са болезнени. Това нещо, преминавайки през тази игра, ни дава всъщност тази опитност. И ние всъщност избираме как да реагираме в тези точки на промяната, за да може да улесним следващата точка, която ще ни се случи. Защото ако ние реагираме по един начин или по друг начин, тази следваща ни точка започва да се утежнява кармата. Кармата означава действие. Причинно-следствени връзки. В зависимост от точката, която ни се случи даденото събитие днес, ние променяме следващото, което ще ни се случи. Пак е написано, разбирате, то не е в бъдещето, то е в настоящето, то е написано, то се знае. Затова не е хубаво да имаш очакване, че някой ще те оцени. Да, обаче то понякога идва толкова естествено това да очакваме одобрение, похвала, благодарност, ако щеш, за това, което аз съм направила към този човек и съм имала някаква чисто физическа, чисто човешка необходимост. Благодаря, това ми е време, това ми е усилие, това са ми ресурси. И понякога, какво понякога, до преди 2 часа аз исках да съм оценена. Обаче благодарение на разговора ни всъщност разбрах, че това, което ти казах, на няколко места съм го чела и съм си мислила, че съм го разбирала, но всъщност разбрах го преди малко. Когато направиш добро, когато имаш вдъхновение да направиш жест към друго същество, направи го и забрави за това. Но аз не забравих. Аз имах очакването за благодарност, за оценка, за евала, супер да. Си, много си готина, нали? Благодаря ти. Супер, да. Ами точно това е. Представи си, че играеш между две точки в твоя живот, в които се случват дадени събития. Ти очакваш дадена оценка. Представи си сега, че получаваш негативна оценка. Ти се обвиняваш, обвиняваш и другите. Първо обвиняваш себе си, че не си се справила добре, след това обвиняваш останалите, че не са човек, оценка. Защото някои го правят обратно. Взимаме негативния вариант. След това на следващата точка, човека пак не е оценен и той пак се упреква, ами аз за това не съм оценен или оценена, защото аз не съм добре, не съм добра в дадено нещо. Това има ограничаващите вярвания. И когато се повторят няколко такива точки, кажи ми, в главата на човек се заражда и се запомня едни синапси, които изгарят паметта на човек в емоцията, в действието. Стават прекалено негативни и човек тогава какво ще си помисли в главата? Веднага ти казвам, край, спирам да помагам на хората, спирам да правя такива мили и хубави жестове, ставам егоист, примерно казвам ти го от най-крайна позиция, че човек след толкова разочарования, наистина в един момент ти писва и си казваш, не бе, аз ли съм най-тъпата гач? Чакай. Ако ти решиш да станеш егоист, това означава, че не си достатъчно подтисната, защото ти намираш изход. Егото помага в такива ситуации да те дръпне нагоре. Да. А сега си представи, че ти знаеш, че не си добра. Останалите хора те оценяват, че си много зле. Ти ме връщаш назад. И какво става, когато прекалено негатив има в цялата тази работа? Загуба на смисъл и не виждаш радост, не виждаш хубавото, виждаш само негатив и в един момент искаш да спре. Искаш това нещо да спре. Точно така. Именно. И то, понеже не спира, искаш ти да го спреш. И си казваш, до тук бях. Аз бях до тук. Да. Смисъл на играта е да разбереме, че винаги ще се връщаме в тази точка, докато не разбереме, че ние така или иначе ще преминеме през нея. Въпросът е как? С какво мислене ще преминеме? Тоест, дали да се дигнем? Защото егото много го обвиняват, той има голямо его, не знам си какво, не знам си що. Обаче егото е това, което ни вади от такива ситуации. Ако човек има его, той няма да се откаже от живота. Човек се отказва от живота, когато няма его. Когато си мисли, че той не е достатъчен. Когато
не знае какво да направи. Затова, ако приемеш егото като нещо, което е добро, което те вади от тежки ситуации, ти ще намираш винаги смисъл. Mm-hmm. Няма никога да си в ролята на страдащ. Така че в такива тежки случаи човек може да се обърне към своето его. То става естествено. Да. Твореца ни е дал възможност, вкарал ни е една жилка в нас, една искра в нас, която е неговата искра, защото той винаги управлява и знае какво да направи в дадена ситуация. Когато ние искаме да бъдем в егото и сами от нас да зависят нещата, ние се доближаваме до него, обаче не е редно да го правим, защото тогава искаме да сме богове и да правим нещата по нашия начин, както е в егото. Затова това е трудно разбираемо. Да. Смисъл на нашата игра е да разберем, че всички сме свързани заедно. Когато сме свързани заедно, тогава го няма егото и желанието ние да приличаме на Бог, на Твореца, на Създателя, защото Той контролира всичко. И когато сме в една група, в тъй наречената женска енергия, защото женската енергия е тази, която всъщност прави връзка на всичко с всички. Мъжката енергия в нас, която пак я има, е тази, която е индивидуалната енергия и тази, която прилича повече на Твореца. И сега ще направя само това, защото знам, че това за мен е вярно, а то може да не е вярно за останалите. Защо? Защото ние не се съобразяваме с групата. Ето това поведение може да ни изкара от желанието да бъдеме неудачници, така да го кажа, в този живот. Да разбереме, че... Да се чувстваме. Да. Защото ако се повторят много такива модели, човек се потиска и казва, аз няма смисъл да живея в играта, аз не съм успешен или успешен. Не, просто не вижда смисъл. Няма желание, няма за какво да се хванеш. А егото е точно тая сламка, която се оказва доста силно, отколкото въобще сме предполагали. Нещо, което да те задържи за някакъв момент, докато ти отминат те много силни емоции, мислите ти се успокоят и започнеш лека по лека да се надигаш. Аз винаги съм го казвал, егото е примерно този файл, който всъщност те запушва или по някакъв начин ти пречи ти да можеш да преминеш нагоре в духовността. Егото е онова реле, което ти казва Бог съществува или не съществува. Ти сам ли управляваш или не? Не ми го казва егото. Това не ми е от егото. Да. Ако егото е изкривено до такава степен, ти казваш Бог не съществува, аз съм това сам Бог и от мене зависят нещата, то може да е проблем в твоето развитие в този момент. Ами да, и то затова е толкова важно в детството как сме си развили егото. Защото може да сме спрели на някакъв етап в някаква ситуация и не само, че ние не сме се и целият ни арсенал, но и егото като част от нас също може да не се е развило. Ски, откъде тръгнахме за... И аз ще да те питам, ние 15 минути сигурно говорим, каква ни е темата за самоубийството ли или за... Защото и за съжалението си говорихме. Точно така. Самоубийството, желанието за самоубийството минава през егото на човека. Аз мисля, че доста така разбираемо по някакъв начин го обяснихме. Пак е свързано с егото, тъй нареченото наше его. Обаче, като парите. Някои хора казват, парите са лоши или са мръсни, а всъщност ти можеш да направиш толкова много добрини с парите. Нали? Да, гледната точка и позиция, да. Тоест, смисъла на парите, на егрегора на парите, те не съществуват, те са измислени, само ние. Там няма ценност. Ценността, която ние даваме хората в парите, това е смисъла. Ценността има в блага. В блага, които всеки един човек прави към друг човек. Давам пример. Не, просто... си уникален. От самоубийството отиде до парите. Ами да, това... Как ги свързваш толкова различни теми? Смисъл е човек да разбере, че ако няма пари, той може пак да се обвини, че живота не е достатъчен и като се натрупа това нещо и пак да посигне към живота си, защото виж, живота не е добър. Напротив, живота е това, което ти
му придадеш в него. Тоест, айди темата за огледалата. Когато виждаш толкова много огледала, хора около тебе, които действат в разни ситуации, ами просто разбери, че тези хора не ти вредят, а поведението, което правят към теб, означава Вселената ти ги изпраща, за да разбереш ти какво притежаваш вътре в себе си. Като започнеш малко по малко да махаш тези негативи, това означава, че ма това е част от пътя. Значи, докато ми представи си един човек, ходи на работа, не е щастлив в семейството си или в брака си или в работата си, и се не сполуки, и се не сгоди. Ма как ще ти мисли за огледала? Това е един път, това е един процес, много ситуации, много натрупвания, много животи сигурно, за да започне някакво осъзнаване, нали? Нали се сещаш, че това не става и така, хоп, и разбрах истината за нещата. Ама аз ще дам пример на един, качваш се на една спортна кола, включваш на първа, натискаш гъста и казваш, тази кола не върви. Ами, включи втора, за да може да тръгне колата по-бързо. Включи трета, включи четвърта, включи пета, включи шест. Това, че ние не познаваме живота и че не може да го управляваме, всъщност ни ограничава, когато влезнем в дадена ситуация и случка от нашия живот. Не може да обвиняваме. Ние просто не познаваме системата. Затова най-добрият вариант е ние да разберем как работи живота, как работи човека като цяло, какви са неговите програми за съществуване, и тогава да имаме претенции към Твореца, че не е създал правилната игра или играта не е подходяща. Еми аз съм имала претенции към Твореца и не само към него, към всички. Даже знаеш как съм се чувствала? Е така като все едно Вселената ми отговаря с примери, които аз нямам книжка. Аз не разбирам от тая кола, дето я каза, и какво е първа и какво е втора. Разбирам по чисто интуитивно, че нещо не е наред, нали? Че все едно не използваш тоя уникален автомобил по предназначение. Mm-hmm. Така го разбирам интуитивно, но имала съм много случаи в живота си. Вселената ми отговаря с пример, който аз говориш ми на чуш език, нали? И какво правим тогава? Как ще стигна до истината, като аз не мога да разбера тези неща? Ами, трябва да разбереш защо Вселената ти дава този пример, защо Вселената ти показва това, с което ти да се пребориш, това е. Защо? Ако си отговаряме на въпроса защо ми се случва това, какво ми носи като информация на мене, тогава е хубаво да вкараш мозъка, който да ти помогне да анализираш вечерно време, особено преди лягане, виждаш коя е ситуацията, връщаш се, ако ти не си реагирал правилно, ето това е методика. Какво означава правилно? Какво означава да реагирам правилно? Това означава да си удовлетворена. Ако ти се върнеш в този момент и казваш правилно ли реагираш, всъщност това нещо окей ли е за всички, които присъстваха? Това е оценката, която аз си давам. Това е оценка. Нали? Аз си пиша оценка и си казвам супер, браво, това го казах точно на место. Обаче, човека ме разбра. Човекът е разбрал, като е удовлетворен, тогава си окей. Обаче, ако той не е удовлетворен, и имаш усещане, че цялото, нали, не е окей. Това и човек означава, може да не ми е показал. Или човека може да не ти е показал, да. Това означава, че трябва да анализираш повече кое е важно в живота за теб и за останалите. Защото ако ти мислиш само за себе си, това е мъжка енергия. Ти си праволинеен и там ги буташ нещата, не интересувайки се от останалите. Обаче, ако се интересуваш от останалите с чувството от какво имат нужда другите хора, това означава, че си в женска енергия. Добре, дама, виж, когато един човек не се чувства добре, искам ти кажа, че процентът да се интересува как се чувстват другите или какво се случва с останалите е доста по-нисък. Когато човека се е вглъбил в тревогите си и в болката си, не знам как ще се интересува от другите. Бин Садуна го казва, духовният човек за 8 секунди разбира, че това, което му се случва като неприятен момент, е всъщност за негово добро. Тоест да намериш, казва се, да намериш позитива във всяко негативно нещо. Е как се намира този позитив? Има ли нещо като рецепта, което да кажеш на хората, да им кажеш, ей хора, когато се случва нещо стресиращо, нещо много болезнено, какво да направят? Ами трябва да ми дадеш пример, но по принцип Вселената винаги, когато те вкарва в някакъв недобър момент в твоя живот, тогава винаги ти дава и решение. Едновременно го прави, разбираш ли?
И сега, ако ти ми дадеш някакъв пример, в който някакъв негатив има в този живот, аз като го погледна от страничен наблюдател, от друга гледна точка, която не е само в твоя живот, най-вероятно ще намеря позитив за останалите хора. Така че, хора, ако имате примери от вашия личен живот, които не сте разбрали същината на това какво Вселената е или какъв е смисъла, кое трябва да разберете в тази ситуация, пишете коментар на Асен. На... Не само на мен, и на теб. Не да, могат да може ти пишат. И на мен, разбира се. Ние правиме този лайв, защото ни дойде вдъхновението. Видео. Лайв, видео, подкаст. Всичкото това нещо, което се случва, е благодарение на това от вашите коментари към мои, към постове на Ани. Страничката на Ани, Ани Мандала. Моята... И Асен Миланов, Energy Healing. Моята страница Ани Софи. Когато коментирате наши постове, ние може да създадем и създаваме такива подкасти с това какво мисли мъжката енергия, какво мисли женската енергия, за да може да сме ви в полза, така да кажа. Благодаря ви, че гледахте. Мислиме това да го направим като някакъв принцип с тези подкасти. Кой ще кажеш? Да, интересно. Аз по-скоро ми е важно хората, които преживяват някакъв тежък момент, за какво да се захванат, къде е тая светлинка, как да се почувстват по-добре. Ти какво би казал? Светлината идва отгоре. Светлината е ред, подредба и хармония. Тъмнината е хаос. Когато имате неподредени неща във вашия живот, там е тъмнината. Тя може да се оправи само когато я подредите, за да се прояви светлината. Светлината от Слънцето е насоченото движение на подредени фотони, един след друг с определен ред. Това е и в нашия живот. Ако подредиме нещата, ние ще получиме светлина. Ако всичко ни е разбъркано, тогава в нашия живот има тъмнина. Това е като цяло, като правило. Иначе може много да се говори. От моя живот, някакси от ситуациите, които са ми се случили, нещо, което на мене ми помага ми е помагало, е точно този въпрос: защо ми се случва това? Какво трябва да науча? Mm-hmm. Какъв е смисъл? Тук нещо става, нещо... Вселената иска нещо да ми подскаже. Защото ако преди повече години съм си казала, никой не ме обича, Господ не ми си за мен, няма сила, какъв е смисълът, нали? Сега вече доста по-различни въпроси и по-различни диалози ми се въртат в главата и търса отгоре от позицията на наблюдател. Макар че имам... тая благодат да общувам с теб и доста често разбирам нещата благодарение на нашите разговори. Така, аз също ти благодаря, защото пък получавам женската гледна точка и позиция, която е много мека. Не мога да използвам тези изразни средства, които използваш. Ти много хубаво обясняваш и обличаш в думи действията и предметите, които ни заобикалят, за което ти благодаря. Това пък и твоя дарба. Освен рисуването на мандали, отварянето на портали, айде, които въздействат върху хората и така. Леле, да не се хвалим все така пред хората. Айс ти е толкова стана много скъпо, как се казваме. Хора, аз бих повторила това, което Асен каза. Всеки проблем, всяка ситуация, колкото и критично и стресиращо да е това нещо, което се случва, идва едновременно с решение и с мисъл и с нещо позитивно. Не го забравяйте това. Бъдете здрави. Хайде, чао. Хубав и до следващия подкаст. Пишете, ако имате необходимост от разясяване на някои теми. Чао, до нови срещи. Чао, благодаря. Как си?